Юни да бъде отбелязан в календара на обществените събития като месец на семейството. Това предлагат ентусиасти, които бързо набират замишленици в цялата страна. Тематичен празник на семейството миналата година се е провел в София. Тази година, освен столицата, домакини са Русе и Бургас. Идеята е да защитаваме традиционното християнско семейство, като го направим под формата на насърчение за семействата, като организираме празник, забавление, игри за децата и ще има същевременно и много награди. Защо в юни месец организираме? Юни месец е в Европа, за жалост, обявен като месеца на LGBT, т.е. на геовите и на лесбийките. Все повече виждаме, че в различни европейски страни се насякъде се слагат знамена на дъгата под техния начин, както са подредени цветовете. И се налага, че в европейските страни това е традиционно месец запазен за тях. Това в България все още не е по този начин. Ние смятаме, че след като имаме 1 юни, ден на детето, смятаме, че можем да посветим целият юни месец на традиционното семейство, което се състои от мъж и жена. Събитието, което организираме, то е антипод на гей прайда, който се организира по принцип в града ни, но целта ни е да няма конфронтация, а хората да бъдат насочени в положителна посока към това, което всъщност е правилното и нормалното за страната и за въобще човешкото естество, семейство от мъж, баща, майка, жена и техните деца. Желаещите да се присъединят към празника на семейството ще се събират на 11 юни събота в 18 часа пред сградата на общината. Заедно ще продължат до морската градина, където ще се включат в множество игри и забавления за децата, за да изкарат всички един незабравим ден.